Горските служители са били нападнати, след като заловили група бракониери с незаконен дървен материал. Един от тях е сериозно ранен. То всеки ден в Балкана си страшно при нас, защото имаме постоянно разправи с младсенствата. Почти всеки ден си е с каруците и разправия. Горският надзирател е бил ударен с тояга в областта на лицето през прозореца в момента, в който се е опитвал да затвори вратата. Случи се много бързо, докато отреагирам, само видях с периферното си зрение, че има човек от ляво до мене и се приведах леко напред, защото нямах това време, реакцията ми беше много бавна. И пак голям късмет се мога, че съм се привел леко поне напред, защото в слепоочето ми казаха докторите. И е щял да бъде удара. При нападението е бил повреден и един от автомобилите. Страхуваме се. Страхуваме се. Не е гаранция, че като отидем да пускаме камиони на фирмите, няколко коли може да дойдат при нас и да почне разправията. Както се и случи. Видяха нас с каруцата и веднага от махалата няколко леки автомобила дойдоха без обяснение, без нищо и почнаха да се държат арогантно и нападаха. Беше много страшно ситуацията. Просто не сме очаквали никога, че така може да стане агресия от тяхна страна. След акция на полицията вече има задържани. Много е лошо. Ние нямаме никакви правомощия и поне дано да се промени нещо. Да имаме правомощия като на полицаите за задържането на нарушителите и за съставянето на актовите и изпълнение на служебните задължения. Агресията срещу горските служители не е за първи път. Те настояват за увеличаване на техните правомощия и възможността да правят арести на бракониери.